каква е ролята на общинската администрация, по какъв начин тя може да подпомогне развитието на кварталите и тяхното обновяване. Три са основните неща, които могат да направи една администрация. Знаете много добре, когато поправихме обучението за кандидатстване по Европейската програма за енергийна ефективност, че най-големият въпрос, най-голямо недоволство от ваша страна имаше от финансовата част от въпроса. Няма вход, няма сграда, няма блок в София, в който да няма поне един социално слаб, поне един пенсионер, човек, който има желание да санира апартамент, това, което за съжаление държавата не успя да направи. И ние нямахме разбиране от страна на финансовото министерство, е да се създаде един финансов социален фонд, в който всеки, който е официално регистриран като социално слаб, да може да получи средствата за неговото самоучастие от общината под формата на финансово даване безвъзмездно, като в случай в последствие на препродажба на имот или на унаследяване, тези средства общината да си ги прибере. А какъв по-хубав пример да живеем качествено и спокойно от това да си санираме нашата сграда и нашия дом. Това е втората мярка, която мисля, че е задължителна. Независимо как ще се казва кметът, новият кмет на Столична община, дали Николай Пехливанов или някой друг, но това е задължително, което трябва да се направи. Нисколихвени заем за кандидатстване по тази европейска програма, за да може наистина да тръгне да се завърти това колело. Защото най-голямата спирачка на тази програма, въобще на цялостната концепция и стратегия за саниране на нашите сгради е липсата на финансов ресурс. Чувствие просто ние толкова много обедняхме в последните няколко години, че наистина не можем да си позволим и 50% самоучастие. И третото нещо, което задължително трябва да се направи, е едно обучение с всички вас, това, което аз характерирам с вас, едно обучение и едно наистина консултиране, реално консултиране, как да се регистрирате етажната собственост, включително подготовката за документи за кандидатстване, получите на ниво районна администрация помощ как да се кандидатства. И да може всички тези 63 милиона лева да не ходят по другите градове, а да се останат в София и наистина да успеем да обновим 700 или 1000 сгради, които могат спокойно да бъдат санирани. Здравей! Здравей! Успех на БСП! Успех ми жил! Първи път много няма да